Дами и господа, здравейте! Аз съм Лашкия Костреш и днес ще гледаме реклами. Аз нямам телевизор, между другото. Никъде в този дом телевизор няма. И няма и да има, защото гледайте клипа, в който съм обяснил защо мразя телевизията. Но естествено не мога да избягвам телевизията навсякъде и понякога ми се случва да попадна на реклами. Когато съм на гости при някой или някъде в някаква чакалня, няма значение. И се възмущавам от рекламите и това колко са тъпи. Та днес съм подбрал така от интернета една малка компилация на български реклами на разни продукти и ще ги анализираме и ще ви обясня защо са изключително тъпи и хората, които като цяло правят реклами, определено могат малко повече да се стараят. Даже не малко, а доста стабилно. Трябва да намерят някакъв друг... Трябва да намерят някакъв друг подход. Защото си мислят, че хората, които гледат рекламите, са пълни кретени. Ще видите са. Чакайте, туриме тук малко шушалки. Айде. Изневерил ти веднъж голяма работа. Изневерил ти е веднъж голяма работа. Чухте ли, български жени? Това, че мъжът ви ви е изневерил веднъж. Голем прас. То нормално бе. Всичките български мъже изневеряват. Нормално. Абсолютно нормално. Аз нямам никаква индивидуалност и сила да мога да кажа не на този простак, който ми е изневерил. То е нормално бе. Ние же българските жени нищо не става от нас. И толерираме лайняно поведение от страна на нашите мъже. Нормално бе. Но няма работа. Всичките му вещи ще продам. Но как? Те са много. В Базар БГ. Там няма лимити. Базар БГ. Безплатни обяви, без лимити. Тук има три неща. За тия 12 секунди, тая реклама е 12 секунди. За тия 12 секунди, три неща, четири неща всъщност не са окей в тая реклама. Казват, че окей българският мъж да изневерява. Не окей. Две. Казват, че е окей жената да толерира това нещо. Не е окей. Три. По какъв начин ние от Базар БГ можем да направим рекламата си такава, че българските жени да се оприличат в нея, да се припознаят и да кажат: а, да, това също, при мен също е така в моя живот. И за вярата, естествено. Какво друго? Не това, че... Изневяра. Е, това е. Защото това е едно от най-важните неща и най-често срещани в женския живот в България. Изневярата. И четвъртото нещо, което е най-зле в тази реклама. А, всичките му вещи ще продам. Е, отмъщение, демек. Защо трябва да му отмъстиш? Нали, в смисъл, че лошо е лошо и разбирам защо би го направил. Ма чак пък в реклама да ти казват окей е да отмъстиш на мъжа си за това, че е направил нещо лошо. Също не е окей. Заеби, брат. Кой е готов да мине през огън? Кой не се плаши от решетките? Трябва да спре сигарите, брат. Че нещо... Нещо гласа не ти е наред. Тия и да искаха по-дълбок глас, някакъв мога намерят. Кой храни и се грижи за тутила фамилия? Кой храни и се грижи за тутила фамилия? Той. Дон Грил. Капоти тутти наденици. Кабиш. Това си е чиста подигравка с италианския народ като цяло. Ето ви пример, нека да го обърнем. Представете си, че България е така доста известна страна в света. Не е, но си го представете, че е. И отидете на почивка в Америка и пускате телевизията и какво да видите? Реклама на Баница Бела. И рекламата е следната. Бате, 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 бате. Сирене, кебабчета,
Нали, само че вместо капиш или капо ди тутти капи е там цара на всичките баници и дават някакви хора как се разхождат в народни носи и говорят тъпоти. В смисъл, разбирате с какво се опитвам да ви обясня. Е, няма така, Ваф! Вафли Хели. Поразяващо вкусни. От Sweet Life. Цици. Ебания. Скубания под мишниците. Всичко това може да бъде ваше, след като изядете Вафла Хели. С карамел. Защото ако не ядете Вафла Хели, значи ще бъдете грозни, дебели жени, които сте си избрали като за начало, но някакси не сте доволни от тях. И затова се опянявате с Вафли Хели, за да ви изглеждат по-хубави. Излизам аз от салона, нали ти казах, имаш много ползи бюджужи? И гледам, забравила съм фаровете пуснати. Естествено не пали. Ужас! Това време идва един, ама много готин. И вика, вдигай! Помислих, че краката. Естествено, всяка средностатистическа българска жена ще си помисли, че когато мъж каже вдигай, и тя си помисли краката, защото всичките български жени са курви, според тази реклама. А той имал предвид капака. Той имал предвид капака. Колко съм глупи. Нали знаеш традицията мъж на жена не отказва? Каква традиция? Мъж на жена не отказва. Първо, това не е традиция, не знам къде сте си я измислили и къде сте я чули тази традиция. И второ, мъж на жена може да отказва, ако иска. А, докажи ни как не може мъж на жена да отказва. Това е просто нещо, което е така са си го измислили, защото искат да го превърнат в лозунг, в мотото на Карнобатска гроздова. Както Каменица има мъжете знае защо, Карнобатска гроздова ще има... Това е традицията. Мъж на жена никога не отказва. Тъпоти, и аз мога да си измисля традиция. Това е традиция. Всички дават пари на Влашка Костреше и така, защото са готини и искат да му дават пари. Това е моята реклама. Само защото так, аз съм казал нещо, че е традиция, не го прави традиция и не го прави вярно по никакъв начин. Вечерта Вадя Карнобатска гроздова, той доволен. Хареса му много. След това и на мен. О, след това и на мен ми е харесал, когато не мога му стане пишката от толкова пиене на алкохол. Избрахте ли? Да. Карнобатска. Карнобатска гроздова. Да познаваш традицията. Традицията да гледаш тъпи реклами по българската телевизия. Преди 130 години едно събитие промени българския мъж завинаги. Ние от Каменица пуснахме първата бира в България. Каменица е първата бира в България? Който има търпението и му се занимава, мога да разучи в интернет и да ми каже дали действително е първата българска бира. Леко се съмнявам. И неочаквано, мъжете започнаха да се държат различно. Да, мъжете като почнат да пият бира, и се напиват. И следователно масата се държат различно след като се напият. Роди се и истинското мъжко приятелство. Защото хората никога не са били приятели. Мъжки приятели. Преди Каменица. Преди това хората са били само на здраве и здрасти. Мъжете знаят защо. Аз не знам защо. Какво значи мъжете знаят защо? Какво значи мъжете знаят защо? Аз пия Каменица, защото според мен тази бира е хубава. Вау! Голяма тайна, нали? Не разбирам много от бири и такова. Пия много бира, но на мен почти всяка бира ми е еднаква, особено българските. И малко е тъпо, защото се опитва да всичките жени да го духат. Тази бира е само за мъже. Така че, ако не си мъж, не мога да пиеш тази бира и тази бира не е за теб.
Това казва тази реклама. Ти ли ще ми кажеш истинските мъже каква бира пият? Това аз нямам ли... патка между краката? И аз съм мъж. Искаш ми кажеш, че не съм мъж, защото не пия каменица, така ли? Ще го направим веднага, без никакви формалности. О, Джизус, о, Джизус! Какво ще набе, какво ще набе? Защо? Чека бе, седи мирно, чека бе. Тук, на бюрото. Всички знаем, че мъжете са толкова прости и примитивни, че мислят за секс на всеки 7 секунди. Демек през цялото време. Така че по какъв начин ще направим реклама? На каква тема ще бъде рекламата на нашата финансова институция? Ами на тема секс, естествено. Ебанят. Мъжете те само това мислят. TBI Credit. Твоят кредит в магазина. Бързо свършихте. И вие ще свършите бързо. И вие ще свършите бързо. Тънко пишковец такъв. Цици и Чалга. Жулието, ще ти скоча на балкона. Ромео и Жулиета. Жулието, ще ти скоча на балкона. Защото сме българи, сме прости, нали? Ние трябва само за цици да мислим. О, Ромео, сякаш паднал си от клона. Капвай булка сладко-сладко. Дай той сиренце на батко. Нека ти даваме цигански, като ти плеснем. Не е сирене, а деликатес. Наистина, от всякъде е 6. Страхотни рими. Страхотни рими. Аз останах възхитен. Ебал съм ти, Ромео и Жулиета. Е, това е. Всичко е 6. Студион. Защото е направен от слънчогледи дядо, расли на нашата българска земя. Галени от лъчите на нашето слънце. Защото ако е галено от лъчите на чуждо слънце, значи не е добро. И ако тия слънчогледи са расли в Сърбия, а не в България, значи не е добро. Затова трябва да купите нашите продукти, а не тези на 200 км разстояние от нас. Окей? И обгрижвани от български ръце. Защото не дай си Боже влашки ръце да са обгрижвали тези слънчогледи. Тогава ще се ебало пичката Лелина. Затова наричаме бела класика българския маргарин. Българския маргарин. Защото българите ядеме нездравословни неща, като маргарин. Което е едно от най-лошите неща, които може да ядете. Бела класика. От българската земя в българския дом. Маргарин. България. Купете го сега. Или сте шибани хора, които не са българи. Философията ти на живот е нова. Фигурата също. Финал на досадните диети. Вече няма нужда да правите диети. Каквито и да е диети. Защото имаме идеалното решение за вас. Финесът вече не изисква фитнес. Дори и фитнес не е нужда да правите. Флора Маргарин е твоят сърдечен приятел, защото фибрите му са филтър за холестерола. Фибрите са филтър за холестерола. Ние сме сигурни, че вие нямате никаква идея какво означава това, но понеже ви звучи здравословно, значи ще го купите, защото сте пълни тапаци. Една разходка? Будната ми съвест. Ехо! Не е ли мазничко? Мазното не е вредно, хора. Вредно е да се ядат супер много въглехидрати и супер много захар. Е, това е проблема и затова имаме епидемия от дебелаци. Мазното не е вредно, хора. Разучете за кетогенната диета или въобще за ниско въглехидратната диета. То не е точно диета, то си е направо си е начин на живот. Много сол, скъпа. Не е добре за теб. Солта била вредна е пропаганда. Защото
Защото ако трябвате да си правите храна, здравословна храна, и обаче не слагате сол, защото си мислите, че е вредна, следователно здравословната ви храна ще има вкус на говна. И следователно, какво ще правите? Няма да си правите вие храна, а ще ходите да купувате пакетирани неща, в които ще пише тук няма сол или има много малко сол. Но обаче е бъкано с захар и може и сол да имате, просто ще ви кажа, че няма. Или го докажи напри нещо по въпроса. Не можеш. Те буквално могат да си пишат каквото си искат. Тук няма сол, тук няма мазно, еди какво си. Има, те просто ще пишат по-малко, примерно. Или ако няма мазно, или ако няма сол, просто ще го заместят с захар. Вау, захарта е толкова здравословна. Много по-здравословна от мазното и солта, нали? Както де, това си е пропаганда. Цялата история с солта била вредна. Ма както де, това си е мое мнение. Вие правите яща какво си искате. Аз ви кажам, каквото аз мисля, защото това е моя шибан канал. А ето още нещо добро за теб. Ново от Сачи. Подбрани леки меса с до 3% мазнини и 30% по-малко сол. Само до 3% мазнини. Кренвиршите Сачи са нещо добро за вас. Добро. Да едеш кренвирши е добро и здравословно. Защото е само до 30%, до 3% мазнини. И 30% по-малко сол. А ние иначе можем да славаме говна, пико, ако, пико, екскременти, но няма вътре сол, брат. Има 30% по-малко сол. И е само до 3% мазнини. Всичко останало го замесихме с захар. И пико. И фекален материал. Сачи, добро за теб! Кремвирши, добро за теб! Мамо! Ела, маме! Идем, идем! Ела, маме! Сама става, винаги си става, вкусно става, вижте я как става. Купете баница, купете неща на фирма, фамилия и всичките наши продукти. Витата баница, вкусна бане, витата баница, фамилна бане. Вита баница, фамилия, пренася автентичния вкус на селската баница във вашия дом. Сама си става, леле, винаги ставай. Не се подигравам аз с българската народна музика. Те се подиграват с българската народна музика. Възползват се от българската народна музика, за да ви продадат нещо. Ако това не е подигравка, не знам какво е подигравка. Това е все едно американците да направят следната реклама за техните си американци. Пистолети и о, ръжия купете и застреляйте хората в училищата. Ние сме американци, пазаруваме в Walmart, защото там са най-ниските цени. Е, това е абсолютно същото като в тази реклама. Мама и татко казват, че едно време телефонът на мама нямал дисплей, а първата кола на татко е била от картон. Разбирам телефона да е бил без дисплей, защото действително телефоните са били без дисплей. Но колите никога не са били от картон. Мама се е казала студентка и била под наем. Ако майка ти е била под наем, значи била проститутка, пич. Формирайте си по-добре изреченията, когато правите рекламите. А в хладилника имало само кренвирши. Само кренвирши е имало, защото студентите нямат кинти за нищо, защото ги трошат за пиене и дискотеки. Следователно, какво едат? Възможно най-евтините говна. И с татко са се хранили на студентски стол. Хората, които се хранят в студентски столове, се хранят там, защото е супер евтино и нямат друг избор. Едно време? Да, бе, да. Ама за кренвиршите им вярвам, че кой не обича леки? Концепцията на тази реклама е грешна като цяло, защото казват, вижте, хората са яли говна, когато не са имали пари.
Каменица. Феновете знаят защо. Защо? Ако не, според Каменица, ако не си мъж и не си футболен фен, тази бира не е за теб. Автоматично половината от населението няма да пие бира Каменица. Даже повече, защото жените в България са повече от мъжете. Следователно, едно 60% горе-долу. Едно 60% от населението в България няма да пие Каменица, защото не са мъже. Има и хора, които не са фенове, като мене, което малък процент, много малък процент. А да кажем 5%. 65% от населението няма да пие бира Каменица, защото Каменица са решили, че тази бира е само за мъже, които се интересуват от футбол. Браво, Каменица, страхотен маркетинг. Нищо не става от вас. Мога ли да отслабна само с секс? Мога ли да отслабна само с секс? Не. Сексът оформя женското тяло. Сексът оформя женското тяло. Не. Но за наистина бърз ефект, аз препоръчвам I Love Fashion. Капсули плюс парфюм. Капсулите подпомагат изгарянето на мазнините, а парфюмът ви прави още по-привлекателни. Модерна да бъдеш секси. I Love Fashion. Търсете в аптеките. Модерна да бъдя секси. I Love Fashion. Търсете в аптеките. Точно така. Пийте хапчета за отслабване, защото предпочитате да се возите без билет за една спирка, отколкото да ходите пеша една спирка, защото са такива мързели. Защото предпочитате да си ядете баниците и да си ядете корнфлейкс за закуска и паста и всичко. Дай, яко. Захар, брашно. Захар, брашно. Ама аз как да отслабна? Мързи ме. Ям захар и брашно, колкото си искам. Мързал съм. А, ето. Хапчета за отслабване. Разбира се! Ето, това е решението. Не е, че аз съм свиня и мързел и правя каквото си искам. Просто не съм пила хапчета за отслабване и не съм се пръскала с парфюм. Благодаря ви. Благодаря на Наталия Кобилкина за това, че лъжете всичките български жени и за това, че си продавате тъпите хапчета и шибане ви парфюм. Благодаря ви, че ми помогнахте да отслабна и да съм по-привлекателна. Айде, къде тръгнахте? Късно стана. Пък и... Чакайте, ще измислим нещо. Хубаво, ама виж колко е часа. Това да ви е проблема. По зимно време сме един час назад. Това да ви е проблем. Това да ви е проблем. Какво като детето ти е с температура вкъщи и трябва да го водиш на бърза помощ? Какво като е с 40 градуса температура и жена ти те чака и беснее? Връщаме часовника един час назад, оп, мога пиеш още един час. Определено детето няма да живее само с майка си от сега нататък. Благодаря, Ариана. И сега, дами и господа, трябва да завършим финала на този клип. Трябва да е грандиозен. Грандиозен. И... С коя друга реклама, освен с най-секси рекламата, някога правена? Това е най-великата реклама в история на рекламите на света, не само на България, на света. Ефтерпа. Коте! Мяу! Защото всяка готина жена така отговаря телефона. Тръгваме ли? Секунда! Виж го тоя, бе! Виж го тоя колко е готин и богат, бе! А? Где ли го е? Какво да си сложа? Обличи това. Парфюм! Парфюм! Да. Я... Служи го тоя парфюм, кучко! Вау! Бате, виденията! Това не е само, че е супер богат и готин. Ай, виж каква яка! Виж колко е яка тая неговата! А ние сме някакви прости селяни, братко. Нищо не става от нас и сме грозни и бедни и умрели от глад. И бачкаме на нива, брат. Всичко това защо? Защото не сме купили парфюм Ефтерпа.
Как е, а? Като плесен е, братко. Как е, а? Искаш ли да си противно, противно лекенца като мене? А? Купи парфюм Евтерпа. А? Парфюм Евтерпа, облечи го. Ей, накрая приключихме с този клип, ей. Искам ви кажа, че за тия 15-20 реклами, дето ги покажах сега, не съм ги броил. Трябваше да изгледам компилация от реклами в YouTube. Над 130 реклами, за да подбера няколко, които да ви покажа. Можех много повече да ви покажа, но не исках. Защото и на вас ще да ви дойде в повече. И така, дами и господа. Български реклами. Страхотни. Страхотни. Така се продават продукти.